По интересен и атрактивен начин децата от детска градина Маргаритка опознават Варна и морето. Проектът «Моят град, красив и безопасен» предлага разходка с представяне на всички забележителности във Варна и учи децата как да се придвижват безопасно по пътищата. Основните сгради и места са нарисувани от самите учители в градината по стените на подземно помещение, което вече е превърнато в макет на града. Нашият екип присъства на един от пешеходните турове за разходка във Варна. Нека видим. Приятели, предлагам ви да си направим една разходка из нашия красив град, за да разгледаме неговите забележителности. Групата води Ивет, а за безопасността на децата се грижи полицай Стоянов. Разходката започва от сградата на детска градина Маргаритка, преминава през летище Варна и едно от училищата в квартала. Всички деца се движат заедно, пресичат само на пешеходни пътеки и разпознават пътните знаци. Следват сградите на пожарната, полицията, общината и библиотеката. Децата се запознават с историята на всяка от тях и научават за различните професии на хората, които работят в знаковите обекти. Господин полицай, можете да разкажете нещо за екстази сградата? Тази сграда се нарича Историческия музей. Историческия музей в град Варна е близо до общината. Построен от братята Шкорпио малко след освобождението на България. Първоначално е било девическо училище, където са учили само момичета. В него са просторени много предмети, които разказват историята на града. Още в него можем да намерим най-старото злато на света, открито край град Варна. Още има детски учебен музей. Благодаря ти, господин полицай. Разходката продължава към кукления театър и катедралния храм Свето Успение Богородично. Катедралата в Варна е най-голямата църква тук. Намира се в центъра на града. Строежът започва няколко години след освобождението на България, а и първата литургия е отслужена 6 години по-късно. А преди 21 години медните губета са боядисани в златна боя. Следват часовниковата кула, ЖП гарата, дворецът на културата и спорта, известен сред варненци като спортна зала. Тя има кръгла форма на капитанска шапка. Построена е за 2 години преди 55 години, 1968 година. Там се провеждат много спортни състезания, много тренировки, както и много концерти. Проектът включва още сградата на Военноморското училище заедно с планетариума в двора й. Тя е от най-красивите сгради в нашия град. Там се учат бъдещи капитани и механици. Познават съзвездията с помощта на звездите. Те намират пътя към дома. Децата ни водят и до един от символите на града. Морската градина с богатата растителност, езерото с лодки, паметниците на велики български личности, аквариума и планетариума. Той се намира в морската градина и е открит преди 55 години. В него има планетариум и обсерватория. В обсерваторията се наблюдават звезди с помощта на мощни телескопи. Там също се провежда обучение по астрономия. В планетариума деца и ученици могат да наблюдават Млечния път. Над 5500 звезди, съзвездия, комети, както и движението на планетите сред звездите. Пешеходният тур завършва с морска гара и яхтеното пристанище на брега на Черно море, където децата си припомнят и морските обитатели. Всички сгради са нарисувани от самите учители в градината. Проектът «Моят красив и безопасен град» започва в първата година на пандемията по идея на Пенка Геннадиева. Тук имаше склад, тъмен мрачен склад и имаше място само от едната врата до другата да се мине. Но с
тази идея, с амбицията нещо да сътворим, просто се случиха чудеса. Само за седмица тук беше вече всичко разчистено и започнахме с проект общ, кои сгради ще включим в този дълъг коридор. Аз сега много се вълнувам, защото виждам всичкото това в действие и как децата се радват на всичко, което виждат, нали, свързват го с обекти, които са виждали в града, вълнуват се, разказват и знаят толкова много. Ето това беше идеята и тя се сбъдна, как да не се вълнувам. В помещението децата се обучават по безопасност на движението и околен свят, като познават реалната градска среда и обогатяват познанията си за живота. Освен, че децата имат възможност цяла зима, докато навън е студено, те да се раздвижват, да карат тротинетки или велосипеди, могат да учат правилата за движение, могат да обогатяват своите знания за обектите в любимия си град. Освен това, съвсем наскоро започнаха да търсят и буквите, които са изписани по стените на това помещение. Буквите, които учат с фенерче и се забавляваха истински, защото в тъмното помещение те не очакваха, че могат и по този начин да търсят нещо тайно, скрито, нещо, което не са забелязвали досега. Всеки ден откриват нещо ново. В края на разходката децата получиха подарък – специална книжка, направена от екипа на градината, с илюстрации на сградите и обектите, с историята за тях и рисунки за оцветяване.